питам, защо дворчето не е Защото излизат навънка. на дворчето? Не излизат от дворчето. Дворчето не е как трябва. Широки са това. Предвидени за малко дворчето. Не може тия животни така в... Тия кучета от 1 април? Да, там майката са Катерия, даже си е оставила и козата. Това е от нея. Ето е тая по-шивата е майка. Това не са отворени те навън. Ще избяга, ако е отворена. Може ли... Тя постоянно е тук отгоре. Май, юни, 2 месеца тези кучета живеят извън изискванията на наредбата, без... Те откъде са? От Студентски град? Къде? Кубратово. Студентски град? Едно от Към Столична община ще видим колко е постоянно. И като им беше отворен двора, защото и оттам ми казвам, че бягат. Не, още малко казах. Чака, се стоят в това помещение. Защо имаме в тях реанимация? Поне дворчето им отворете. И защо трябва тия кучета да са заедно на куп 5 кучета? И кое е тая, където в обеля са изяли жена, а тия кучета ги побудиха да... Това е... Какво е това сега? Малкото куче не се при майка. Доктор, ела при мен. Накрая Петровна заяви, че аз нямам хуманно отношение към животните, защото... Видим много. Това кученце какво е при тая? То ти е дете, акметал. Ама не има да първо кастрирате, що да има малко. Да върви оборота на доктор. Освен това, майката, защо така я хвърлите? Тя може да души. Служете я на скарата. Защо я гърчите в... Това е след това попойка в момента. Или умряла. Значи той гърчите така в легло. Малко аз не знам дали... Не знам малко дали ще да храна е сложена, дали е по-малко животно. Не, това не е. Не знам. Тези кучи. 1 април. Това отговаря ли наистина от 1 април? Сигурно не. Той пак стига в това, че дъските не отговарят на... Докторе! Пак питам, защо дворчето не е Защото излизат навънка. на дворчето? Не излизат от дворчето. Дворчето не е как трябва. Широки са това. Са предвидени за малко дворчето. Не може тия животни така в... Тия кучета от 1 април ли? Да, там майката са Катерия, даже си е оставила и козата. Това е от нея. Ето е тая по-шивата е майка. Това не са отворени те навън. Ще избяга, ако е отворена. Може ли... Тя постоянно е тук отгоре. Май, юни, 2 месеца тези кучета живеят извън изискванията на наредбата, без... Те откъде са? От Студентски град? Къде? Кубратово. Студентски град? Едно от Кубратово. Значи те не са... Значи това е майка за животно и едно сте сложили от... Не знам точно, коли ли пише тук, па тук пише Студентски град, Кубратово. От Кубратово е, това е много такова. Не са от различен. Това е айва. С председателите малко. А другото е от Кубратово. И то всъщност беше в друга клетка.
редко обаче си изкачат постоянно. И като им беше отворен борда, защото не питах нещо. И оттам ми казвам, че бяга. Не, още едно каза. Часа 5 кучета стоят в това помещение. Поне дворчето им отворете. И защо трябва тия кучета да са заедно на куп? Тези кучета. И коя е тая акция? Дето в Обелия са изяли жена, а тия кучета ги възприха да... Това е... Какво е това сега? Малкото куче не беше при мен. Доктор, яла при мен. Това кученце какво е при тая? То ти е дете от Ахметал. Ама не имаме да защото кастриете, що ви много. Да върви оборота на доктор. Освен това, майката, защо така я хвърлите? Тя може да се души. Сложете я на скарата. Защо я гърчите в... Това е след това попойка в момента. Или умряла? Да, е скайката, не е. Ами, значи, той е гърчите така в леглото. Малкото аз не знам дали... Не знам малкото дали ще да е хубаво да е най-сложно. Дали яде това малко животно? Не, това не е. Не знам. Как сами да отнемем живот, макар да не живеем в нашите закони за това? Ето, има медия, която доказва един образователен урок, който казва как това може да се случи. Няма реакция от СЕМ, няма реакция от ветеринарния контрол, няма реакция от прокуратурата, защото това деяние е наказуемо по наказателния кодекс и предвижда затвор. Когато провокираш медия, провокираш насилие. Ще дам думата на Здравко да за това те всъщност дойдоха, може би дойдоха. Поздравявам ви всички.